хора, втора част на приготвяме ядеме. Спагетите са готови, така че изключваме и изчакаме малко да изстинат. Ги от предишният сос, но ще сложим малко пикантина. Оставяме го и сега уникално вкусно това нещо. И ето хора, но просто с това бе. Ето, бъркаме. И сега бъркаме хора, много хубаво. Хора, ето слагаме малко лютама, малко. Бъркаме. Хора, за хората, които не може да ядат пречки с пречки като брат ми, взимате една лъжица. Това е като времена. Не знам ли го знаете. Е така в лъжица, чакайте. И въртите пръчката, ама чакайте хора, че не ми е хванала хубаво. Да. Не ме гледайте в какви глупости правя. И въртиме хубаво. И става по този начин, да. И само... Много. И друг начин има. Вижте. Фащате пръчка така. И въртите спагетите. Или, не знам. Въртите хубаво. Изправяте ги така. И си ядете. Ама това е много, така че, да. Сега се мога да ги отплеса. Хора, и да пия малко тихо. На здраве, брат. Чакай, бе. Чакам бързо, айде. Ти сега си затвори. Да. На здраве. Брат ми иска да си показва лицето, не знам защо. Си го покажеш ли? Той каза, че си го показал, но не помня. В другите видео имам. Сега? И това беше от мене. Чао!